Сред частните здравни заведения в столицата, които вече се подготвят за прием и на заразени с коронавирус, са болница София Мед и сърдечният център Аджибадем Сити Клиник. На разположение ще са десетки легла, готовност има за отделяне на етажи за изолация, налични са и респиратори. Последното писмо, което дойде, е за персонал, който да бъде пренасочен към инфекциозна болница. Ако нашето отделение отвори врати, надявам се, ще бъдеш настанен в нашето отделение за лечение на такива пациенти, а по преценка на лекуващия екип ще се вземе или не PCR проба за идентифициране на вируса. Имаме бързи, бавни диагностични тестове, имаме изолатор и така нататък. В смисъл, имаме готовност да лекуваме по време на епидемия. А въпреки, че за сега само определени здравни заведения приемат пациенти с COVID-19, от болниците уверяват, че никой няма да бъде връщан, ако потърси помощта им. Линейките на този етап карат пациентите в точно упоменатите болници, които са с заповед на министъра, а възможно е с личен транспорт също да се транспортираш до здравно заведение. Ако избереш да се лекуваш в дадена болница, никога в тази болница няма да те препратят или да те върнат. Ще бъде прегледан, ще бъде констатирано рентгенологично дали има промени или няма промени. Министърът ще каже кои болници ще продължат да се занимават с нормалната медицина, защото е хубаво да се запазят и такива болници на този етап. Междувременно здравните заведения приемат и успешно лекуват спешни пациенти въпреки пандемията. Сред най-рисковите са хората с сърдечно-съдови проблеми, като баба Иванка. Преди дни тя е оперирана след инсулт, а вече е на крака. Получих тромб в десната сънна артерия. Вчера ми направиха стенда. Днес, както виждате, съм на крака. Инсулта лечи ли ми? Не се оплаших от това, защото епидемията си епидемия, тя идва и си отива. А лечението е благодарение на тези хора, които полагат толкова много грижи и безсънни нощи за нас. Сърдечно-съдовите заболявания те са най-често хронични и са много негативна прогноза сами за себе си. И като се добави един коронавирус, то резултатите обикновено не са добри. От друга страна, не трябва да се случва така, че пациента да се спаси от коронавирус, но да загине от сърдечно-съдово заболяване. На най-възрастните хора с придружаващи заболявания се препоръчва редовно да са в контакт с лекуващия си лекар и въпреки, че пълното обездвижване не е полезно за тях, заради заразата е по-добре трайно да останат вкъщи.